Здравейте, приятели! Вие сте в моят влог за рождения ми ден. Сега ще покажа. Тук съм аз. Така, първи път не можах да имам рождения ми ден, защото съм ни брат и сестра, ни други. 3 деца, приятели. Така, първи подарък. Ще закъснем малко. Той е при мен, ама просто искам втора подарък, защото втора подарък е най-хубав. Имам Барби чаша, златна, секси бомба. Добре. Следващото е тези много сладко фибички, фибички. И федербал. Как обичам федербал. Не, че не съм играла, но не съм приятели. Аз си ги... прибирам тези неща. Така, следващото, което е този подарък. Стич, марката ми. Той не пише на моето име, ама обичам Стич. Сега ще се подпиша на тази марка. Сега. Честит рожден ден, Снежи! Стич. Между Стич. Сега ще кажа на всичко да ми е Стич. Приятели, изчаквайте ме. За същото, което е тези прекрасни грибничка. Тези кариолки. Приятели, първия подарък не беше с кариолките, знам 3, как се обърках. Тези 3 и тази огромна. Така, сега, ако съм ви я показала, пишете. Ето, още един път да видите. Та ще ме покри. Така, сега. Следващото, което приятели, е Стич марка. Следващото, което е как. Водни боички, химикалчица, пуш-пуш, пуфки-пуф, тетрадник, дневник, моливи и скицник и къси панталонки. Сега ще ви покажа. Аз съм си отнесла. Мои подаръци и аз решавам. Кой си ги споделям и с кой не. Тези много сладки къси панталони, те са дънкови и аз за първи път носа. Което е ето това, сега ще го отворим. Да не стои в кутия. Тиграво! Тиграво! Ето, тук момчета трябва да дойдат да я уби. Чу, Влади. Така. Цик-цик. Парфюм на тигра. Много хубаво нещо. Много хубаво мирише, бе. Знаете ли как мириш? Много хубаво мирише. Препоръчвам ви да си вземете. Това ще я запазя, защото е колекционерски. Казвате, че съм буклодика, но вътре ще си слагам тези неща, защото те са колекционерски. Колекционерски неща. Това ще седат в тази тика, защото ще се преобърнат. Така, същото, което мой приятел ми подари, малко ще ви е смешно. Това коледно, защото изобщо не е приготвил никакъв подарък. Сега друго.
Тортата ми беше на Angel Instinct. Чакай, къде ще? Сега свалим тази кутийка. Тази ми е много важна кутийка. Трябва да разтищава с слагам чашката. Колекционерска ми е чашката. Колекционерска. Вижте, имам си тикетче. Продавам се за 17 лева и 90 стотинки. Кой ще ма купи? Нека да купи. Базикам се да хора. Хора, знаете ли на колко ставам? На 6 години. Тук се надува на 9. 9 години. 9. На 6 си го празнувах. В Софиянската Индия. Така. А друго бължих ли нещо? Да, с нищо не помня. И така, приятели, да не казвате, че това вече е видеото. Сега мама и тато ми подариха рокля. Сега ще ви покажа. За да сте видели. Това също. Трябва да ви го пазя, защото ми е колекционерско. Мога да снимам всички вас. Откриха Африката! Тук трябва чета на войната. Така, това го имах и бяха на високи, ми бяха размъсни. И тези са здравички. Следва на животното! Тук има нещо. Един подарък. Не мога да си отворя. Така, това. Дълго ужасен вкус има. Така. Сега това е за тяло да се миене на стич. И така. Ама да бил първ. Хора! Това е много просто. И да видя. Аз ги имах, ама бързо ми се решиха. Любимия ми вкус и любимото ми нещо. Сега рисувам кутийката. Даже бях кутийката направо така отвътре. Да съм си готовка. Знаете ли колко ми харесва? Хора и мои приятели, които ме гледат, не са ме гледат, аз в момента знам, ето така да ме виждате. Прас, пагерагара-габрас. Така, тези неща си ги изрежах. Хора, направих Squid Game проект и сега искам Squid Game проект на Stitch. После проект на... днеска имах пинята. Хора, ако ме виждате, взете ме! Да видъхне ми остават подаръците. Хора, знаете с какво завърших? С двойка.
всъщност. Възикам се с отличен 6! Да! Точно ми да беше на Stitch, Endo и Stitch. Как се? Хора, аз излизам навънка, така че чао. Много е малко видеото, съжалявам, но просто трябва да излизам навън. Чао и до нови срещи!